Вие сте в часът на синята мъгла с Райна Йотова. Когато друго време и другаде няма. Големия океан ще се превърне в грамадна морска вълна. Петелът потръпва от студ. Покатерва се на своето място в обора. Дивата патица, усетила хлад, се гамурва във водата. Един е прекият път през трънливите храсти. Луната целува водата. Водата обръща луната. Сенките на замъка изчезват при пълнолуние. Клонките на върбата изглеждат прозрачни, когато са утрупани с креш. Старите статуи на Буда стоят върху олющени колони. Мъртвото дърво се навежда над заледената скала. Няма топлина през 3 зимни месеци. Думи, думи, думи. Шум на лек пръскаш дъждец и сняг. Тишина, тишина, тишина. Боботещатен. Думите пропадат, мисълта спира. Доброто не е толкова добро, колкото тишината на ума. Мечът напуска нефритената си ножница заради гладния. Лекарството напуска златното шишенце заради болния. Ако видиш илюзията, дори да не я разпознаеш, тя рухва от само себе си. Виждала ли си всъщност как белият жерав разтваря крилете си и лети? Виждала съм бели жерави в Япония. Много грациозен, елегантен полет. Носи се като царствено същество, но в същото време е много ефирен, точно като символа на жерава в митологиите на Япония. Проява на просветленото съзнание. Освен като метафора, предполагам, че и по съвсем не само митологични причини той стана заглавие на най-новата ти книга. Се превърна в заглавие. Да. Жеравът от една страна е основен символ в японската култура. Той се изобразява по ножници на мечове, по златотакани кимона, по паравани. Навсякъде се среща, но на едно по-дълбоко ниво на осмислене, той означава преливане от индивидуалната монада в вселената на нещата. Преливане от индивида към усещането за една всеобхватна вселена. Това заглавие ми дойде на ум след като видях танца тайцзи, по-скоро практикувах танца тайцзи, в който отначало първата фигура на танца и бойната техника е една малка топка държиш в ръцете си, която е с вибрираща енергия. Това си самия ти. Впоследствие тази малка топка се разтваря както крилете на жерав, за да полетиш в всеобятната взаимосвързаност на нещата. Да станеш част от тях. Затова избрах това заглавие за моята книга. То представя хармонизирането на човека в японската култура на 3 нива. С другите, социологически и културологичен поглед, със себе си, един психологически поглед на психология на дълбините и естетически, чрез естетизиране на околната среда. Изключително ме интересува този феномен на хармонизиране на индивида. И така прословутото, уникално, японско понятие ва – универсалната хармония на всички нива.
Мой гост е Стефания Димитрова. Тя е доктор в областта на социалните науки, специализирала в Осло, Осака, Оксфорд. Интересът и към изтока я отвежда в Индия и Япония, където прави проучвания и сравнителни анализи на философите и културите на изтока и запада. Гост-лектор в Япония в университетите на Нагоя, Цукуба и Токио, лектор в Софийския университет и в Американския университет в Благоевград, автор на поредицата Притчите на изтока, Психотерапия на ежедневието, Робиндранат Тагор, Митичният страж и София Токио, Светът през погледа на децата. Утре е премиерата на най-новата й книга Притчите на изтока, когато белият жерав разтвори крилете си, в Червената къща в 19:30. Да се опитам... Този разговор е голяма радост за мен. Имам предвид поканата да гостуваш. Аз живея с тази книга, вече може би стана повече от седмица. И, Стефания, чакам с нетърпение да свършат ангажиментите ми в тая лудница, в която живеем. И която до голяма степен ние сме сценаристи, режисьори, главни действащи лица в тая лудница, в тая клаустрофобия, политическа, икономическа, финансова. И чакам с нетърпение да се пребера, за да си чета от твоята книга, не за да избягам, защото това май няма да може да се случи, не за да медитирам, защото това би как да кажа, няма да е достатъчно уважително към твоя труд и към този разкош, който си изляла по тези страници, а за да се опитам точно да намеря някаква хармония в себе си, което е много трудна работа. Много се радвам, че така възприемаш моята книга. Съвсем наскоро ми казаха, че са се обаждали с нетърпение много читатели, особено една лекарка от Карнобат, която казала: ама вие знаете ли, че аз без тези книги много трудно оцелявам, което много ме радва, защото в 2006 година в Пармския университет откриха едни огледални неврони в човешкия мозък, с което откритие се доказа, че ние не само четем или гледаме нещо, ние буквално го съпреживяваме в мозъка си, без мускулите ни да се движат. Значи, абсолютно всичко останало, не само емоции, като съпреживяване, но и цялостно преживяваме събитието. И точно тези огледални неврони доказват всякакви масови събития и доказват защо би било добре да фокусираме, когато ни е възможно, както каза преди малко, да фокусираме вниманието си върху нещо градивно или върху целостта. Когато фокусираме вниманието си, ние ставаме тази цялост и по този начин се потапяме в онова чудно място на своята собствена психика, в което понятията за добро и зло, богат, беден, красив, грозен, глупав или умен, всичко това се стопява така, както в съня без сънища и ни захранва. По този начин ние и предаваме емоцията нататък и така се създава все по-благоприятна атмосфера изобщо за живеене. Забелязвам, че в последните години като че ли се увеличи в социума, в обществото ни като цяло и в езика на медиите като цяло категоризацията на нещата. Политически, исторически, социални, битови, емоционални. И мисля, че това е много опасна зона. В някакъв момент като че ли се усетих и започвам да съм внимателна или малко по-внимателна към категоризирането на нещата и хората, с които общувам. Зная, че съм на прав път, но тук големият въпрос е как да живеем в хармония със себе си, ако не можем да го направим с хармония, в хармония с стоящия до нас. В твоята книга всичко е свързано. Да. Защото в космоса е така. Да.
Всички неща са свързани. Защо това под някаква форма не го казваме на прохождащите деца или на децата, които тръгват на училище? През 1994 година за първи път спечелих конкурс на Японската фондация с един проект за социализационните механизми в Япония. Интересуваше ме как японците предават на децата си това уникално качество да комуникират помежду си като тим, като група, която ще успее да умеят да комуникират помежду си. И тогава отидах в дзен-будистки детски градини, за да видя кой е живеца на тази култура, който се предава първи и е най-важен за тези хора, за японците. По такъв начин, че следващите поколения да се научат да, както казва Лавкадио Херн, сега ще ви цитирам, той казва нещо много точно за Япония, че това е: няма друга нация в света, в която изкуството на щастливо съжителство да е така щателно и съвършенно разбирано и възпитавано, както в Япония. Култивирането на търпение към другите е част от стратегията за проявяване на философията на щастието. Когато хората около теб са щастливи, за теб е по-лесно да постигнеш лично щастие. Представяш ли си какъв е центъра на тази култура? Те искат всички да бъдат еднакво щастливи. Изключително скромни хора, изключително смирени. И това помага на колективния живот много. Заради това, точно въпроса, който ми зададе, защо ние така не възпитаваме децата си? Защото ние имаме, нашата култура има друга ценност, друго ядро. Ядрото на тази култура се оформя около основните митологии. Една от тях е да речем, че ние сме изгонени на тази земя. Това не е рая. Ние тук трябва да я победим тази земя, да направим всичко възможно, за да сме господари на тази земя. И проявяваме своя индивидуализъм, воинстващ индивидуализъм, който категоризира нещата. Добро, зло, красиво, грозно. На изток такова категоризиране няма. Да кажа нещо от живота. С второто кафе за сутринта препрочитам определени неща. Аз извадих листчетата от мой екземпляр книга и аз по този начин, почти като учебник, я препрочитам и това ми предстои. Та с кафето и с едни отрязъци, които си казвам, дано да имаме време това да прочета и това да я попитам и това да я попитам, защото въпроси много. Встрани периферното ми зрение отчете как почти по всички телевизионни канали едни хора в костюми и рокли политически какви неща говорят. И сега, след като съм преминала под някаква форма през тази книга, колко смешни ми се сториха. Много смешни. Но някак си, защо няма кой да им каже, че хубаво би било да чуят, примерно, хора като теб, какво мислят? Културни предавания като твоето. Това е голяма ценност, да се казват такива неща. Струва ми се, че интегрирането на източният възглед за света все повече и все повече се налага на Запад. Защото западният човек, след като прочисти всички религии от пътя си с пролетно почистване на вярата, както го казват, той остана самотен и много гол. Ние чистихме България за един ден, но не прочистихме душите си, защото няма как това да ни се случи. Да. Ние искаме бързо. За един ден, за 800 дни, за 2 години, ние непрекъснато променяме и ще правим нашата държава в нещо невиждано и нечувано, забравяйки най-хубавите и страни. Природа, културно наследство. И това не са само приказки. Аз го изповядвам и затова го казвам. Не само, че не са приказки, но аз бих тук вметнала наблюдението на един мой професор Ида от Цукуба университет. Когато отидах при него да правя поредното проучване, Цукуба, между другото, е град на науката.
цял град на науката, и университета в Цукуба ме покани да направя следващото си проучване. Тогава професор Ида от интерес отиде в Токио на една изложба. За щастие гостуваше тракийското злато в Токио. И той ми каза, като се върна: ма вие имате чудесни гени, вие българите. Имате и от изтока, и от запада. Така че ние сме едно много прекрасно племе, само дето незнайно защо непрестанно искаме да приличаме на някой друг и не се вгледаме, че имаме и от изтока, и от запада черти и трябва малко да си припомним източните си черти. Утре е премиерата на една наистина уникална книга.